точно ли се случи да се влюбя в женен мъж, любовта си да споделям и да страдам не веднъж? На мене точно ли се случи да се влюбя в женен мъж, любовта си да споделям и да страдам не веднъж? Не е лесно да обичаш и да криеш любовта, забранена ли е, знайте, но силна е пътя. Не е лесно да обичаш и да криеш любовта, забранена ли е, знайте, но силна е пътя. Му владея, тя пък мислите лови, любовта си как разделя между две жени. За нещата му владея, тя пък мислите лови, любовта си как разделя между две жени. Не е лесно да обичаш и да криеш любовта, забранена ли е, знайте, но силна е пътя.